аз ги мога тя. Нали така беше? Горе-долу. Издерето мога, ама сега няма да се излагам повече. Сега ще ви представя една госпожа, която се казва госпожа Бачкова. Заповядайте, госпожо Бачкова, при мен и при тези хубави момичета. Здравейте, добре дошли. Добър ден. Това е една представителна извадка, както се казва, от ансамбъл Борино. Общо вие сте 25 момичета само. Или момчета? И момчета. А що няма момчета? Ще видите след малко. След малко ще има изненада за мен? Да. Добре, а защо числото е точно 25? Защото... Има някаква символика или? Това е самодеен ансамбъл и самодейци, толкова души за сега участват. За бъдеще може и 30 да станат, ако и вие живите за желание. Мога, аз тук има и две момчета, които доста добре танцуват такива танци, така че... Добре. Има ли изпити при вас или няма? По-леки за вас. Не, по принцип? Да. Не, как по-леки? Няма, без връзки. Стига с тия връзки в тази България. Добре. Ако може, може. Ако не може, да ходя да копам някъде. Да. Ми така е какво? От колко години съществува ансамбъл? Ансамбъл съществува от 3 години. По-сериозно така под мое ръководство. Преди всичко с български фолклор сме се занимавали до сега и с родопски песни, с съпровод на Кабагайда. С този репертуар се представихме през март месец в град Стара Загора на 5-тият пореден конкурс Орфеево изворче, където бяхме удостоени с второ място в раздела за автентично пеене. Супер, другия път на първо, няма да се излагаме как на първо място трябва да сме. Дами и господа, името на ансамбъл идва от село Борино, Смолянско. Чистия въздух ли е тайната на бедните гласове? Може би от въздуха, може би от хората, от природата, все от нещо е. Танците, между другото, учат ли се или трябва да ти е вродено? До някъде е вродено, но съответно има и хореография, която поставяме по сценарий. Мен на времето ни казаха, че съм пластичен като дърводелски метър. В смисъл, ако някой е толкова пластичен, може ли да се поучупи? С малко повече труд, всичко се постига. Добре, и желание да има. Не работите само върху български фолклорни песни, в какви други области проявявате интерес? Това, което представяме в момента, е част от една програма, която готвим за участие в фестивал на етносите в град Варна, който ще се състои през месец септември. И там ще представим пълна програма от 30 минути, който преди всичко отразява фолклора на турският етнос. И, значи, върху етносите също работи. Значи български-турски? Да, български-турски за сега, а по-нататък и други ритми ни вълнуват. Ще видим. Коя хореография се прави по-лесно на народна, на българска музика или на турска? Или няма значение? Според мен навсякъде хореографията е интересна, носи своя характер, трудна, лесна, не бих казал. Коя е по-богата? По-интересна е като че ли на етносите, затова нас ни заинтригува да направим това нещо. Добре, като стана въпрос за Варна, за морето, вие къде обичате да почивате? На море, на планина? Ние през цялото време сме на планина, така че предпочитаме на морето да почиваме. То така е, който каквото няма, това предпочита. Орфей, между другото, вие не знаете дали знаете, но аз зная, че Орфей е роден в Родопите. Там и до днес се раждат космически гласове. Вашите аплодисменти за фолклорен ансамбъл Борино. Fındıkçı aman aman böylece yaşarım. Ben bir fındıkçı aman aman böylece yaşarım. Fındığı satıp parayı alıp böylece çifte telli oynarım. Böylece çifte telli oynarım. Aman aman fındık İlle be Adem, sus be Adem. Fındığı ne yapmalı? Çıtır pıtır kırmalı. Kırıp da ne yapmalı? Güzellere atmalı. Güzelleri ne yapmalı? Sıkı sıkı sarmalı. Sarıp da ne yapmalı? Orasını çalgıcıya sormalı. Orasını çalgıcıya sormalı.
yaşarım. Ben bir ovada aman aman böylece yaşarım. Yarimi alıp çalgıyı çalıp böylece çifte telli oynarım. Böylece çifte telli oynarım. Aman aman fındık Dille be Adem, sus be Adem. fındığı ne yapmalı? Çıtır pıtır kırmalı, Kırıp da ne yapmalı? güzellere atmalı. Güzelleri ne yapmalı? Sıkı sıkı sarmalı, Sarıp da ne yapmalı? orasını çalgıcıya sor.